Добро утро, това е Healthy Morning. Благодаря, че отново избирате компанията на Code Health, единствената здравна телевизия и моята компания. Днес със сигурност ще бъде интересно за голяма част от нашите зрители, защото знаете, колкото повече лятото наближава, толкова повече се замисляме за това да бъдем в добра форма. Може ли да избегнем крайностите, драстичните ограничения и нездравословните опити, но отново и все пак да се радваме на хубаво и здраво тяло. Днес в студиото ще разговарям с Симеон Кръстев и Георги Александров. Единият е фитнес инструктор и основател на Fit Team Impact, господин Кръстев, а другият е неразделна част от този екип. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте при мен. Добро утро. Господа, нека да започнем с марката, която представих, Fit Team Impact, защото, доколкото разбрах, докато се подготвих за нашия разговор, тя е неразделна част от живота и на двама ви, така че моля да я представите. Идеята за Fit Team Impact се роди 2018 края, като беше кулминация от 8 години опит в индустрията и това, което ми се случи е, че фитнесът и здравословният начин на живота имаха голямо въздействие и на други аспекти от живота ми, като изключим нали, физическата част, визия и това, че се чувствах по-добре. Подобри много други аспекти, оттам дойде и името Impact от английски нали, въздействие и така решихме общо взето края на 2018 да стартираме това движение, като окомплектоваме всички елементи на активния здравословен начин на живота, именно хранене, тренировки и най-важното, което липсваше до този момент, това, което забелязахме на пазара, е подкрепещата среда. И общо взето така се роди идеята и вече 2 години се развиваме на българския пазар и помагаме на хора от цялата страна, общо взето да направят първата крачка, втората, третата и така, докато достигнат крайната цел. Ще поговорим конкретно за стъпките, през които преминават вашите клиенти, потребители, не знам как да ги наричам, вие ще ми кажете, приятели, може би. Приятели е правилната дума. Господин Кръстев е в основата на създаването на Fit Team Impact. Вие кога се присъединихте? Ами, интересното е при мен, че аз се присъединих още в началото, когато той правеше физическата си локация. Тук в София правеше една от залите. Бях подизпълнител на един от детайлите вътре в ремонтните дейности, да ги наречем. Оттам е нашия контакт, там се запознахме. Респективно, веднага след като отвори залата, той ме покани да видя концепцията и да разгледам какво предлага. Така че може да се каже, че съм още от самото начало, от градежа. Отначало се включих като клиент, като посетител, но много бързо ми хареса концепцията, това, което е разработил като план и доста бързо се включих в това да помагам, да съдействам и вече и да развивам до него успоредно. Има много марки, много хора, много фирми, които предлагат здравословен начин на живот, така като идея, като може би някаква цел на вас. Какво ви направи впечатление, че е по-различно в Fit Team Impact, за да се присъедините към него? Най-голямата ценност, според мен, и в началото и сега, все още е общността. Аз много харесвам поговорката с каквито се събереш, такъв ставаш. Респективно, това беше нещо, което ме задържа, което ме накара да се увлеча по цялата концепция. Всъщност в физическата зала, в групите, в социалните мрежи, всички хора, които участват и събираме там са страшно сплутени. Организират се много общи събития. Има общо готвене, където всички събираме се в събота в еди колко си часа, приготвили сме си продукти и ние готвим, което е страшно сплотяващо. Събираме много приятели и познати, които са от други градове, които никога не сме виждали физически, не ги познаваме, но те са наши приятели. За Коледа си размениме подаръци. Цялата тази общност наистина е много приятелска и аз често казвам, че това е един оазис, където се събират хора, единомислещи и се създава една атмосфера, която задържа. Вие казвате, че 80% от промяната е в здравословното хранене, 20% са тренировките, а 100% е тази
както я нарича господин Александров, здравословна среда и може би разбираща среда, в която хората искат да се променят и си взаимодействат. Как стигнахте до точно този извод? Много пъти ли преди това се сблъсквахте с обратното, с противоположното на това, което вие създавате? Стартирайки в началото, първите 5 години от моята кариера, сме се фокусирали само върху тренировки, индивидуалната работа с клиенти в залата. И това, което забелязахме е, че всеки, особено след нова година, януари и февруари, така по-силните месеци за нашата индустрия, хората влизат в залата с цел да се вкарат във форма, 2021 е промяна, 2022 и така. Това, което започват да правят е да тренират активно, но това, което оставаше на заден план, винаги е било храненето и съответно много малък процент от клиентите успяваха да постигнат резултати. И така вече лека по лека се установи, че има много наболял казус, който е именно храненето и повечето хора го асоциираха с рестриктивно хранене, с лишения, с глад. Докато то е точно обратното, нали? Повечето хора трябва да се хранят доста по-обилно, отколкото се хранят просто с правилните неща. А вече подкрепящата общност дойде от факта, че никой не започва фитнес от хубаво, така да се каже. Нали? Имаме върли фенове и такива, които трябва да започнат. И в началото е много лесно да се откажеш. Много си крехък като характер. Може най-малкото нещо да те спъне, така да се каже, по пътя ти към прогрес и точно там се включва и подкрепещата общност, за да може тези 80% хранене и 20% тренировки да се случват достатъчно дълго, докато не стане част от нашето ежедневие, за да може съответно да задържим резултатите. Какво представлява тази подкрепяща общност, за която говорите? Преди малко вие споменахте, че си пращате картички за Коледа, чувате се, превърнали сте се в приятели, дори и само това да ви свързва желанието за по-здравословен начин на живот. Как обаче се изгражда такава среда? С време, с отношение и с желание направили сме формата интерактивен. Мога да ви кажа за практическите методологии, които използваме. Кажете. За да изградим тази общност. Във всички наши програми сме създали формат, където има интерактивни игри за участниците. Разделяме се на отбори по различни цветове. Един отбор се съревновава с другия. На различните разговори представяме успешни истории на клиенти. Общо взето даваме платформа на всеки един да има гласност и да види, че нали, не всички са родени с невероятна физика, че всеки е извървял собствената трансформация и е преминал през процеса. Затова доста от клиентите ни нали, така се запалват по идеята на това, което правим и се включват по един или друг начин към нашето движение и ни помагат съответно да го разрастнем, вкарвайки близки, приятели, общо взето давайки един апел към по-активен и здравословен начин на живот. Видях, че организирате и спортни лагери. Как се случва това обаче в COVID-пандемията? Доста интересно се случи с ситуацията, защото мисля, че края на февруари ни отвориха и решихме, че няма да ни затварят повече. И тъй като нашия бизнес изцяло е базиран на именно връзките между хора, решихме да организираме спортен лагер, като нямахме много подготовка. Който трябваше да се проведе през март. Края на март. Запазихме си хотел, като в началото очаквахме да са 50-60 човека, но след като една година бяхме работили изцяло онлайн, общо взето обявихме по всичките социални мрежи групи и се събрахме 120 човека. Като така имаше подготовка, общо взето един месец преди това се създаваше нали, очакване относно лагера, но за жалост два дена преди реално да обявим вече финала и кога се пътува, общо взето всичките детайли, общо взето ни затвориха за трети път, така че за жалост не можа да се състои. А за първи път ли организирате такъв тип лагер или предишните години имало? Организирали сме още от първата година, това беше нали така главното събитие. Това беше нашия червен килим, така да се каже, тип събитие за нашата дейност. Като първия път бяхме в Гърция, организирахме лагер там до планина Олимп. Мисля, че събрахме 45 до 50 човека. Така още с първата група клиенти, треньори, общо взето участници в това, което правим. И там показвате на хората, че всъщност всеки е тръгнал от някъде. Самите фитнес инструктори, доколкото видях, влизат в ролята на начинаещите, първо започващи с фитнеса и с здравословното хранене. Това по някакъв начин стимулира ли повече хора да го правят, да бъдат по-сериозни, да бъдат по-мотивирани? Нека аз да отговоря тук така като по
част от операцията в самата зала като зала. Това, което е интересно при нас, залата и фитнесите като цяло създават впечатление, че там има само едни прекрасни, млади, опънати хора с трика, които изглеждат съвършено. Всъщност в нашата зала и нашите приятели и клиенти, с които се събираме, таргета ни е хората да не се притесняват, да идват свободно, да идват спокойно, да имат увереността, че нещата ще се случат. Всъщност това е едно от най-ценните неща. Много често обратната връзка ни е, ние не очаквахме, нас ни е страх от фитнес залите и от спортните зали, че тук не е нашето място. Всъщност ние искаме да покажем, че това е място за абсолютно всички. Нашите зали не изграждат олимпийски шампиони. В никакъв случай нашата цел е да се редуцират килограми, да се създадат здравословни навици. Затова треньорите са измежду всички. За това, което каза господин Кръстев, много често се опитваме да даваме пример с хора, постигнали резултати. Когато дойдете в нашата зала, ще видите една стена с облепени много снимки, с хора с постигнали резултати, видими резултати, и когато вие ги видите на снимките, след това същите хора ще ги видите долу в залата. Може да ги попитате как, може да ги питате какво ги е стимулирало. Реално всички са част от процеса. Старите клиенти са най-добрите посланници на това, което правим и как го правим. Ние виждаме и на екрана изключително така забележителни трансформации, предполагам, на част от клиентите ви, които, не знам, вие ще кажете, продължават ли да тренират и до днес, след като са постигнали целите си? Както казах, то е начин на живот и това е именно нашата цел. Нали, стартирайки с малката цел да сваля няколко килограма, да се превърне в рутина и да изпитаме всички останали ползи и въздействието, което има именно активния здравословен начин на живот. Така че смея да кажа, да, че много голям процент от клиентите ни са се задържали във времето. Имаме клиенти вече от самия старт, който е от преди 2 години, с които, както казах, не сме се виждали от цялата страна общо взето, и това, че сме успели да ги задържим дори онлайн, е голяма победа. А това онлайн за вас предизвикателство ли беше? Цялата тази година, в която можехте единствено чрез екрана на компютъра да комуникирате с своите клиенти? Със сигурност беше предизвикателство, особено в началото, но пък беше и голяма възможност, защото допреди пандемията ние работахме, така да се каже, в малък тесен кръг, общо взето с нашите съседи, близки приятели в района, в който живеехме. Ние сме позиционирани в София, в Лозенец, и сега вече имаме зала в центъра. Но онлайн ни даде платформа, където да достигнем до хора от цялата страна, и видяхме, че наистина в по-малките градове и населени места също има огромна нужда от активен и здравословен начин на живота. Също така и липсва платформа, защото на повечето места няма спортни зали, няма информация относно здравословното хранене. Така че това, което се случи, е, че 80% от сегашната ни клиентела не се намира в София. Достатъчно ли е обаче да се тренира вкъщи? Господин Александър, достатъчно ли? Когато няма риба, и рака е риба. Когато са отворени физическите зали, е много по-интересно, много по-хубаво да тренираш в общност, да си измежду хората, защото там социалният контакт е доста силно залегнал. Преди самата тренировка, която продължава 40 или 50 минути, ние отиваме 10-15 минути по-рано, виждаме нашите приятели, говорим си, обсъждаме актуални теми, след това тренираме. След това оставаме още едни 20-30 минути, където си говорим, обменяме рецепти, опит. По-новите ни питат как сте постигнали. Ние им разказваме така тайната. Менторски, да, казваме тайната на успеха. И това е най-голямото богатство в залата. Добре, но когато не може да сме в залата, то тогава остава варианта с социални мрежи, специални платформи, където аз ви споделих от ДВ. Ние се събираме да готвиме заедно.
в събота аз съм си с моето семейство, всички са си с тяхните семейства, но ние търсим контакта с групата, с общността. Знае се каква ще е рецептата, какво ще се готви, пускаме се там на платформичките, всички с камери и започвам да си готвиме, пак да си бърбориме. Нашите клиенти познават и моето семейство, познават и моя дом, аз познавам техните. Така че ние си се търсим и онлайн си има своето богатство. Има се и своите предимства, със сигурност. Когато в момента ни гледат, част от зрителите ни са се събудили и си казват от доста време, аз искам да вляза във форма, ето тези момчета ще ми дадат възможност за това. Много любопитно беше във вашия сайт, гледах клип, ваш клип, в който вие обяснявате всъщност какви са първите стъпки, когато някой иска да се присъедини към вашата програма. И започвате с това, че трябва да си представим, че нашето тяло е като къща и първо да изградим основите. Как се изграждат основите, защото вие започвате с едно 5-дневно предизвикателство към клиентите си? Да. 5 дена, така го наричам, период на ресет. Защото обикновено, когато някой дойде при нас, е след дълъг период на заседяване или нездравословни навици, общо взето му трябва време да се адаптира. А 5-дневният период ни дава, нали, така, достатъчно време, за да видим, достатъчно ли е 5 дни? За да видим къде има пробойни и да направим план. То е общо взето въвеждащ период, в който анализираме как се хранят нашите клиенти, къде имат проблеми. Общо взето какво им куца, какво е дневното им меню, те ни изпращат снимки, обратна връзка и общо взето вече след това може да направим анализ и да могат да се включат те в една по-дълга програма, където вече да персонализираме на база техните нужди, това, което трябва да се случи, за да достигнат те до крайната си цел. Това ли е най-трудният момент? Препрограмиране на начина на хранене, на здравословните и нездравословните навици, на физическата активност? Да. Със сигурност, влизането във форма, аз много път съм казвал, не е магия, не е тайна, то е доста лесно, стига да правиш основните неща достатъчно дълго и това е именно и най-трудното, да ангажираш някой човек, който няма тези изградени навици, да ги адаптира към живота си и да ги напасне спрямо сегашното си ежедневие, защото, пак казвам, много хора го виждат като лишение, като нещо, за което нямат време, а то наистина не е така, защото тренировките ни дават повече тонус, продуктивност, енергия, храненето също ни дава повече тонус и енергия, така че то е обратното, но докато го осъзнаят, това е нещо, което отнема най-много време. И към другите стъпки искам да вървим бързо през тях, за да, да кажем на зрителите какво точно могат да очакват. 21-дневно предизвикателство, то също си е предизвикателство, това е за оформянето на мускулите, нали така? Или прескачам нещо? Да, 3 са програмите, които имаме, като всяка една комбинира всички неща, но имат отделен фокус, като първата програма общо взето има за цел да настрои нашата нагласа спрямо процеса за влизане във форма, така че там е по-скоро на психологическо ниво да осъзнаем, нали, какви са грешките, които сме правили, за да може вече да надградим. Разбира се, има тренировки, има хранителен план, има всички останали неща. Не е само да си мислим. Да, не е само да си мислим, има си действията. Но започваме и с мислене. Във втората програма вече се фокусираме върху оптимално хранене и наистина да научим как всяка една храна влияе върху тялото ни и не само да следваме процес на сляпо и да се храним по определен начин, да знаем как всяко едно нещо влияе на тялото ни и съответно до какво ще доведе, ако в бъдеще продължим да го правим. И третата програма, тя е за оптимални тренировки, там вече разглеждаме как работи всеки един мускул в нашето тяло, как да го активираме, натоварим, за да може някой, който примерно иска да оформи определени зони, примерно за дамите, нали, оформят задна част на бедрата, нали, талия, общо взето вече да се научат какви са типа упражнения, които да правят, за да могат да изваят физиката, която искат. Чудесно, мисля, че привлякохме вниманието на и на дамите, и на господата пред екраните. Господин Александров, какви са вашите впечатления? По-трудно е да се постигне целта или след това да се задържат килограмите, за които сме мечтали, фигурата, която сме постигнали? Ами, когато човек премине през процес и даде сам на себе си достатъчно време, за да го опознае този процес, след това контрола на нашето тегло и визията на нашето тяло, според мен, е доста лесно. Когато ние знаем процесите, когато знаем рецептата за тези неща, дори да имаме някакви интервали от празници, Великден, море, където успяваме да излезем
от добра форма за някакъв период, то след това ние знаем стъпките, как много бърже може отново да влезне във форма. Точно това е богатството на трите програми, за които каза господин Кръстев, че те са по-скоро обучителни. И след като човек ги премине, би следвал той да знае как сам да се грижи за себе си. Ние обучаваме хората как сами да се грижат за себе си и след тези три програми, ако той е бил така последователен човек, внимателен, изучил ги е, той може да се отдели и да се грижи сам за себе си. Ако иска да остане и да стане част от нашето голямо семейство, най-прекрасното нещо. Но от тук насетне той може сам да няма нужда от нас през целия си период на този нов начин на живот. Много ви благодаря, господа. Времето ни приключи, но аз ви пожелавам да продължавате да бъдете толкова полезни за своите клиенти, а и за всички, които, както казахте, не са част от семейството, но на които сте повлияли. Благодаря ви отново. Благодарим. Симеон Кръстев и Георги Александров бяха мои гости. След малко продължаваме. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Предстои ми вълнуваща среща. Тя е с Евгений Боянов, който изучава изобразително изкуство в продължение на 12 години. След това завършва специалност екология в Нов български университет. Посвещава 7 години на телевизията, но е най-известен като менеджерът на звездите. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много благодаря, че сте при нас в студиото ни. Ще ни разкажете истории за голямата Стоянка Мутафова. Преди това обаче, промени ли COVID-19 изкуството у нас и хората на изкуството? COVID-19, за съжаление, промени изкуството и то към лошо. Бяхме възпрепятствани месеци наред да практикуваме това, с което се занимаваме от години. И не визирам само самите артисти и певци, които са лицето на един творчески продукт, но и всички хора от екипа, като менеджери, организатори, промоутери, афишиори, ако щете, и много-много други по трасето. Така че много сериозно се промени ситуацията, но в последните седмици забелязвам едно възраждане, сякаш хората отново се отварят за нов живот, имат желание да посещават мероприятия. Тъй като доста колеги пуснаха събития за лятото и забелязвам, че има голям интерес към културни мероприятия. От доста години вече ви наричат менеджера на звездите, работите в тази сфера, имате поглед и познавате доста хора. Има ли аналог на настоящата ситуация? Смятам, че няма аналог. Основна част от артистите, с които работя, не им липсват години, така че мога да направя един много дълъг паралел назад във времето. Предполагам, че по-страшно е било само по времето на войната на Втората световна, когато са затворени театрите. От тогава до сега не бяха затварени по никаква причина. Така че, може би няма аналог в нашето време тази ситуация. Говори се по-скоро за финансова помощ, особено за артистите на свободна практика у нас, но от какво имат нужда те? Според мен те имат повече нужда от възможност за изява и за контакт с публиката, защото това освен, че носи доходи, макар не такива каквито преди, носи чисто емоционално, така емоционално поддържа тонуса на артистите. Хората на изкуството имат нужда да покажат своя продукт, да има отсрещен отзвук. Министерството и държавата помогнаха отчасти, дадоха се доста грантове, доста помощи, но дали стигнаха до всеки, не знам. Аз лично не съм получил нищо. Много ли са събитията, които се наложи да бъдат отменени? Изключително много. А имаше ли такива, за които имаше възможност да се пренесат онлайн или не всички? По принцип имаше, но специално артистите, с които аз работя, отказаха да правят онлайн концерти, онлайн събития. Не пожелаха, не го разбират, не го възприемат и решиха да изчакат. Защо? Защото общуването с публиката няма да бъде как да предполагам, бъде полноценно. Да, че не могат да приемат, че ще бъдат пред камерата или лаптопа и няма да имат директен контакт с публиката. Това го забелязвам и при други артисти, с които не работя, но със също това поколение на хората, с които работя аз. Всъщност, общуването, комуникацията с публиката ли е това, което е най-сериозно като щета, която нанесе COVID-пандемията върху българския културен живот конкретно? Мисля, че да. Да. Това всъщност е връзката и в това се състои тази магия между артиста и почитателя. Директният контакт, директната среща, автографа и снимката след концерта или спектакъла театралния. Мисля, че това липсва и на двете страни.
Сега казвате, че се съживяват нещата в последните седмици. Да, виждаме едно раздвижване. Дано да се състоят всички плановани неща през лятото. А, раздвижване единствено във връзка с това, че лятото наближава. Все пак част от мерките се разхлабват. Вече отвориха театри, има така капацитет 50%. Да. А този капацитет, защото то беше променяно през месеците, 30%, 50%, но общо взето залите не работиха на пълния си капацитет. Това, че работят пред по-малко публика, че комуникират с по-малко публика, попречи ли на артистите по някакъв начин? Не. Не, по никакъв начин. Ние например, с Силвия Кацарова през лятото, миналото лято, направихме няколко големи спектакъла в летните театри, точно на 50%. Дори бих казал, че сякаш имаше още повече пламък в публиката и в музикантите, защото работеха в едно специфично време, нетипично време за тях, така че по никакъв начин не попречи. Също така и локално по места, залите проявиха разбиране, печатниците проявиха разбиране. Изобщо не беше чак такъв проблем намаления капацитет според мене. Нека поговорим за Стоянка Мутафова. Преди да започнем разговора, ви казах, че няма човек, който да не я харесва и за когото тя да не е емблема. Тя допуска вас не само като менеджер, но и като приятел. И като че ли през годините най-често ви виждаме с нея на снимки. Да, така беше. Ами най-интензивна беше работата ми с нея, защото наистина, колкото и нетипично да звучи, се получи едно приятелство между мен и нея и дъщеря й, и бяхме абсолютно неразделни. Как и кога се запознахте с нея? Ами по много особен начин, на едно погребение трябваше да придружавам друг мой артист, Кичка Бодорова. Тя тъкмо си беше дошла от Щатите и ме помоли да я придружа, за да не бъда сама. Аз първо отказах, тъй като това не е приятно място, особено за човек, който не познаваш, но тя много настоя за да не бъда сама и даже каза, оговорила съм се с Стоянка Мутафова да се видим. Те работеха доста години подред заедно. Хайде, ела, моля те, ще те запозная с нея, нали, така, така, така. И аз тогава правих интерес и реших да отида. И всъщност там се запознахме, там се избогувахме, но това е живот. Кога обаче се случи така, че станахте нейния менеджер? Няколко месеца след тази среща, дъщерята на Стоянка ми се обади, аз бях дал визитка. Тя ми се обади, покани ме на гости, каза, може ли да дойдеш в къщи с Стоянка, искаме да те видим, което беше за мен много озадачаващо, защото да те поканят в дома на Стоянка Мутафова съвсем ненадейно. И тогава в процеса на разговора те казаха, имаш ли нещо против да работиш за нас? Кичка все пак е в Америка, нали, през повечето време, ще имаш време да се посветиш на нас и естествено аз приех. Въпреки, че тя тогава беше на 92. Нали, задаваш си въпроса за кога всъщност, но ето, че не е било грешка. Работните моменти ли ви сближаваха най-вече? Ами те работните прерастваха в чисто човешки, защото освен, че и Стоянка беше на години, все пак и Муки не е млада. И имаха нужда, може би, от един млад човек до тях. Аз пък имах нужда от един такъв феномен, като Стоянка Мутафова. Никога няма да забравя времето прекарано с нея, годините прекарани с нея, всенародната любов, вратите, които отваря нейното име. Прекрасни моменти. Щастлив съм. Аз предполагам, че няма как да ни разкажете за един или два от тези моменти, защото със сигурност много голяма част от тях са се запечатали в съзнанието ви, но да. Все пак нещо, с което и до ден днешен, като си спомните, се усмихвате. Някой разговор, нещо, което се е случило. Сега ще ви разкажа една интересна случка. Аз съм споделил много такива в книгата, която съвместно с дъщеря и създадохме. Добър вечер, столетие мое. Това е наш общ продукт между мен и Муки и е официалната биография на Стоянка. След смъртта издадохме допълнено издание с разкази и истории за последните месеци и години от живота й. Извинете. И в книгата много истории съм споделил, но една от тях много я обичам. Месеците преди да почине Стоянка, от пролета на 2019 до лятото, изяви някакво огромно желание да ходим по различни манастири из България. Бачковския, Обрадовския манастир и така нататък, и на Рилския. Един ден казах, хайде да тръгваме към Рилския манастир.
През годините тя твърдеше, че не е религиозна, че е атеист и така нататък. И нямаше отношение към тези неща. Изведнъж нещо се събуди в нея. А пък ние с Муки винаги сме готови да тръгнем на някъде. И отиваме на Рилския манастир. Припомни си последното ѝ посещение, което се оказа, че е било преди повече от 80 години. Тя е била малка, татко я е завел. Дори са срещнали регент Кирил тогава, което ми звучеше невероятно, че можеш да видиш регент Кирил и да си в така на възраст, в която все пак да помниш. Да, да си спомниш. И всъщност 80 години по-късно много смесени чувства събуди в нея това посещение. Отидохме и на гроба на цар Борис. Знаете, че там са тленните му останки. И така, и след това решихме да седнем и да хапнем. Т.е. трябваше да излезем през Самоковската порта, така наречена, на манастира. Стоянка стигна до там, но в един момент, като видя калдъра ме и стръмния наклон до ресторанта, който е на 100 метра, каза: не мога, аз съм до тука. Муки вече беше стигнала пред входа на ресторанта, така гладна и нетърпелива. И казвам: Стоянка, хайде, колко ме е лека по лека, не докарай колата. Само че аз не знаех, че мога да докарам колата покрай манастира. Мислех си, че няма как да мина с кола от другата страна. И казвам: не може, няма как. Вика: аз тук ще ви изчакам, седнете с Муки, хъпнете или ми донесете. И викам: абе, глупости сега, дай да те дигна, ще те пренеса. Колко ме е 50 метра. И тя се изсмя, вика: ти, понеже бях и още по-слаб тогава, вика: ти, вика, какъвто си клещав, ще се изтъркулим двамата, вика, тук като Иван Рилски, ще си останем. И като ми го каза, това така ме засегна, аз се грабнах и я така дигнах и я закарах. Тя се смя през цялото време, Муки, и тя се смя. Стоварих я буквално пред ресторанта и казах: изтърколихме ли се? При което тя така ядосана в нейния стил каза: бе, ти защо не си ми казал, че имаш такава функция, бе, вика, аз да се мъча да ходя. И всъщност това ми беше много, така, много хубав спомен, че я носих на ръце и в буквалния смисъл. И в буквалния, да. А и в преносния. Почти 5 години я носих почти, на ръце. Почти. Като цяло 5 години не съм много дълъг период, но когато работиш с човек като Стоянка Мутафова, той беше толкова интензивен период и толкова наситен с пътувания, срещи, емоции. Никога няма да забравя тези моменти. Да, защото тя никога не изгуби желанието си за живот и абсолютно, за работа. Абсолютно. Винаги е била с много повече сила, енергия от всички покрай нея, и от по-младите, и от по-възрастните. Невероятен феномен. Много ли ви разказваше? В едно ваше интервю прочетох, че вие казвате, че тя е споделяла лични истории с вас, да, и с дъщеря си Муки, разбира, да, се. Но не се е притеснявала от това. Да разказва, не разказвани истории. Не знам с какво спечелих доверието. И да, дори след смъртта изподелих някои неща на Муки и Муки се озадачи, че Стоянка ми ги е доверила. Предполагам, че човек става по-откровен в залеза на живота и може би това я е провокирало да сподели някои неща, за да не ги отнесе със себе си. Не знам. Но оценявам това доверие и те никога няма да излязат наяве, след като е пожелава просто да ги сподели без да се знаят. Близки ли сте с Муки и до сега? Абсолютно, да. Ето, това е една снимка съвсем скорошна. Бяхме в Трявна, снимахме документален филм за Стоянка. Не сме прекъснали контакта с нея. Както ви казах, направихме допълнено издание на книгата след смъртта на Стоянка. Инициирахме паметна плоча, която поставихме на улица Люботрън, на която тя живееше. Паметната плоча е и с името на нейния съпруг Нейчо Попов и на Георги Калуянчев, който живееше на горния етаж. И с когато бяха големи приятели. И, да. Това е поредица от инициативи след смъртта. И след смъртта, с да. С какво продължавате от тук нататък? Ами в момента в процес на подготвяне пощенска марка по повод 100 години от рождението и до година на 2 февруари. Български пощи ще издаде. И Българска народна банка ще издаде монета с образа на Стоянка Мутафова с номинал 10 лева. Също за 2 февруари 22. И предстои преименуване на улица на нейно име в момента. Пред дома й. Може би да пред дома й. Все пак, вижте, тъкмо това казах, нали, Нейчо Попов, Стоянка Мутафова, Георги Калуянчев, трима колоси на сатиричния театър и малко деликатно е дали да бъде така по-кавалерски дадено името на дамата. Нейчо Попов има улица в киноцентъра, Георги Калуянчев има улица в родния си Бургас, така че не е невъзможно, но нашето предложение е улицата, на която са живели, да се казва улица Артистична или Сатирична, защото са представители на сатирата,
на Стоянка Мутафова да се даде улица, която е нова, по-голяма, тъй като Люботрън е по-малка улица. Чувстваше ли се тя достатъчно оценена от публиката при живе? Аз смятам, че се чувстваше, въпреки че тя нямаше кой знае каква висока оценка за себе си. Винаги се подценяваше, критикуваше, търсеше грешките си. Но за мен вътрешно тя усещаше оценката на публиката. И не само и любовта на публиката. И любовта най-вече, да. А мислите ли, не знам, споделяла ли ви за роля, която е искала да изиграе, но не е успяла да, да изиграе? Да, много е искала да изиграе майка Кураж тази роля. По-детайлно е описано в книгата, но за съжаление Младен Киселов умира внезапно и това си остава една нереализирана нейна мечта. Има ли един, или може би повече от един, най-ценен урок, който тя ви даде? Да, те са много повече, но смятам, че най-ценният урок е да умееш да прощаваш, да не тиш в себе си гняв, омраза, ненавист. Нещо, което преди това сякаш, че не можех да пречупя в себе си, но забелязвах как тя наистина и за големи неправди не тееше гняв, подминаваше, замахваше с ръка и беше по-леко. Мисля, че това успях до някъде да постигна и аз. В интервюта на сцената, дори на снимките, винаги я виждаме усмихната. Винаги ли беше усмихната и в живота? Не. Не, тя беше тъжен, мрачен човек. Вечно търсещ, вечно съмняващ се. Особено в последните години беше така с едно особено чувство, нали, какво ще се случи с дъщеря и след смъртта. Тъй като те бяха твърде силно свързани двете. Нищо, че му е зрял човек да е жив и здрава, навърши 70 години преди седмица, но майката си е майка и просто живееше в един такъв стрес, потисната, какво ще е, как ще е, в какви времена ще живеем, какво предстои. То всъщност месеци след смъртта и дойде тази тежка пандемия, която смятам, че много тежко тя щеше да преживее, така че просто и на време си отиде да не види този вирус, този шок, който изживя света. Тази трансформация. Щеше да е много тежко за нея. Това сме си говорили с дъщеря и да. Много трудно щеше да е затворена между четири стени. Често тя самата е казвала, че избира самотата в живота си. Така ли беше? Самотна ли беше? Да. Осамотяваше се, обичаше да чете. Имаше една увеличителна лупа, тъй като имаше проблеми с зрението, но четеше до край. Слушаше и приказки или аудиокниги, набавяхме и прекарваше много време сама. Всъщност общуваше с дъщеря си, естествено. Те живееха заедно и с мене, може би. Други хора е нямало. И колегите и в театъра, когато има представление. Липсва ли ви? Много. Със сигурност тя остава в сърцата на всички нас. Със сигурност, да. Най-вече на тези, които сте били около нея в последните месеци и години от живота ѝ. Да. Имаме още няколко минути. Аз бих искала да ви попитам и за другите големи имена в българския културен живот, с които така работите. Споменахте Кичка Бодурова. Доколкото разбрах, тя е била ваш идол, още когато сте бил по-малък. Да. А пък да, в последствие се случва така, че започвате работа с нея. Точно така. Как стана това? Ами, как стана? Спомням си, че някъде имаше анонс за нейно гостуване в радиото и с моя брат Овчет, който също и беше почитател, решихме да отидем и да причакаме. Но аз реших, тогава се занимавах и с програмиране и реших, че не мога да отида и да спра тук така Кичка Бодурова и че няма да я впечатля достатъчно, ами да изработя един сайт, тъй като нейния беше... имаше сайт, но беше неактуализиран доста време. И реших, че това много ще впечатли. За три дни успях да го изработя, денонощна работа. И тя наистина много се впечатли. Даде телефонния си номер, почнахме да общуваме и така просто някак си, естествено в хода на времето би предложи да менажирам изявите и тук в България. Можете ли да кажете, че и с нея сте приятел? Абсолютно да. Да. Какво ви дава общуването с нея? Кичка е един интернационален човек, космополитна личност, поради това, че живее на два континента. Много неща ме е научила и тя. На много неща. Всъщност от всеки има какво да научиш, стига да имаш желанието да го научиш. Ето дори, например, това, че ме запозна с Стоянка Мутафова и това отключи толкова много неща в живота ми също. Какво да ви кажа? И за нея мога да ви говоря много. Чакаме сега да си дойде след две години пауза.
Кога трябва да се прибере? Началото на юни месец. Ваксинира се специално заради това и надяваме се да, да можем да осъществим и с нея концерти. Имаме такива планове. Какви са плановете за лятото с нея? Ами и с нея и с другите певци, с които работя, плановете са ни концертна дейност. Ще направим всичко възможно, което зависи от нас. С кои други наши Силвия имена Кацарова, работите? Да. Голямата Силвия Виждаме Кацарова, бе. Голямата Йорданка Христова. Иска ли ви се да работите и със световни имена? Мечтаете ли за това? Не, честно казано, не. Бихте искали по-скоро да останете? Да, тук се чувствам добре. Това са достатъчно големи колоси. Лесно се работи с тях, първо защото са дисциплинирани, отговорни професионалисти с много голям опит, много земни. В тях няма нищо изкуствено като поведение, нищо непрофесионално като подход и много обичани. Всяка от тях е много обичана. Мислите ли, че сте късметлия, щастливец? Щастлив да съм, да, с работата това. Си. Липсва ми в последната година и половина, но вярвам, че скоро това ще се промени. Надяваме се всички да се промени и всички ние да можем и наживо да се радваме на любимите си изпълнители. Да, а относно световни, според мен Стоянка Мутафова специално беше, бих казал, световна. Да, така, със сигурност. Много ви благодаря за гостуването. И аз благодаря много за... Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко, свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.